Здравейте, приятели от Титокар. Титокар ви приготвя една хубава промоция. Приятели, телефоните ни свират. Тази промоция, приятели, за 14 февруари, Деня за любимите. Титокар ви приготви един хубав сет за свой любим или любима. Приятели, колега, наближи тук насам да покажем. Имаме гъба, сув, освежител за климатика, спрей пяна сухо пране, вакса, имаме мляко за табло, гел за гуми, детайлинг и чанта. Подарък, приятели. Тук 7 продукта имаме. Също чантата е подарък на Титокар. Това всичко също е подарък, химикал с нашото лого, запалка, значи гъбите, ароматизаторите на Арион Хикс версията. Само че ще ви изпратим бялото, приятели. Това всичко само за 120 лева, приятели. Знаете откъде да се свържете с нас? WhatsApp, Viber, TikTok страница, веб страница Titokar.bg. Оттам също може да се поръчате. Накрая, какво казваме, приятели? Останете със здраве. Тази промоция само при Титокар има, при нашите всички колеги, всички градове, където има Титокар, важи тази промоция. Останете със здраве.